революция и как един човек може да предизвика империи, да разруши старите порядки и да изгради нещо напълно ново. Това е историята на Фидел Кастро, човекът, който превърна Куба в символ на съпротивата и надеждата за милиони, но и в арена на политически борби и разделения. Днес ще ви отведем в сърцето на кубинската революция, за да разкрием как Фидел излезе от сенките на планините Сиера Маестра и остави отпечатък, който светът никога няма да забрави. Готови ли сте за едно пътешествие в неговата история? Но преди това ударете един лайк, абонирайте се и натиснете камбанката, за да не пропуснете нищо ново. Да започваме. Интересни факти за Фидел Кастро. По време на управлението му са направени над 600 опита за атентат срещу него. Сред методите са отровени пури, експлозиви в обувките му и дори отровни химикали, добавени към гмуркачески костюм. Въпреки всичко, Кастро оцелява, което още повече подсилва